който иска да прави. И да вече всеки ще взима. Да ни веднага. Ако взема да мисля за всичко, то деш ми да така. Че чак нетърпение вече. Ами да, вече. Искам да мина. Айде, вече да ме звучи. Добре. Какво впечатление ще направим на младоженеца, а? Булата само внимаваме. Винаги на една ръка разстояние от булката. Ей така. Мериш ей така ръчичката. Разбираш? Ама е там. Чакай сега да правим. Вени. Булката стои тук, ти малко по-назад, защото обръчевичкото се мести. Така и децата ще са до тебе. Всички има, да, и името ще дойде. Виж, така една до друга рока. Нали съвсем наистина бутани? Младата мамо. Дядо, искаш ли да ти помогна нещо? Те си балон или надувахте? Да, тия са отделно, а нашите бяха 60. Моля се, не ми дърпай това скоро. Така. Той е закрепено да крие. Ма не, знаеш колко трудно го закачихме. Направо беше ужас. И викам на Мариана, моля се, имай готовност да идваш да го закачаш пак. Тя за което? За булото. Много трудно за да